Открадни моята тайна стратегия, как аз успях да защитя мен и моите близки през есенно-зимния сезон. Есента и зимата идват заедно с настингите и грипа. През студените месеци всеки е уязвим към вируси, хора в офиса, на обществени места, деца в училище, всички са изложени на въздействието на бактерии и вируси. Нещото, което помага на мен и моите близки, е спреят Cystosine camus. Само с няколко впръсквания на ден той подсилва имунната система и предпазва от вируси и настинки. Лесен, бърз и ефективен. Не ти се налага да висиш по доктори и аптеки, а директно си го поръчваш. Ако искаш да поръчаш Cystosine camus и да се предпазиш от вирусите, пиши ми налично.